такова ранно утро никога не е снимано в този канал. Добро утро, приятелки. Часът е 7:40. Закъснявам. Но за къде е въпросът? Нямам ръка да си оправя косата, така че се абстрахирайте. Отивам на моминското парти на сестра ми, което ще бъде в Барселона. Но тя още не знае това. И сега съм излезнала от вкъщи и отивам на уреченото място с комата й, откъдето тя ще ме вземе. И след това отиваме да вземем сестра ми. Ще бъдем 10 момичета, май, да. И чакаме се на летището. Оттам как се случват нещата е ясно. Ще видим дали ще има нещо интересно за снимане отвъд всички планирани неща, защото не искам пък да преча на хората да се изкарат добре с моите влогове. Може би ще ги питам първо. Иначе гласа ми изчезва. Не знам каква е причината. Всичко е точно. Това картофли е сестра ми или сърце? Най-вероятно това ще бъде тих влог, в който повече ще гледате, отколкото ще слушате. Вярвам, че за вас това ще е окей. Място, което снимах току-що, което сте видели току-що. Оценка 0 от 10. Даже минус 1 от 10. Много вежливи. Не можеш да седнеш на маса отвън, ако си повече от 5 човека. Малко красоти, след като вече сме подложили, сме хапнали и сме пинали. Тапа си! И айде към хотела да се оправяме и да ходим на банкет. В името на тази госпожа бяла. But first. Едно полезно нещо, ако има в този влог. Ето това е. Това е точно това, което виждате. А именно чипс с дюнер. Не е бурито. Дюнер. Окей? Дюнер. Добро утро, приятелки.
Надявам се, че френската реч не е по-силна от моята и ме чувате добре. Нов ден. Съботен. Снощи, не знам кога спрях да снимам. Бях в един ресторант Фиш Мюлер. Води се един от най-добрите ресторанти в Барселона, не знам дали е така. Беше доста гурме, доста вкусно всичко, така че може да се тества. След това отчаяно търсихме бар, на който да отидем без резервация за 1 час. Децата наистина не мълкват. Не съм готова за този стил. Ще се върна малко по-късно. Май изглежда, че ще имаме малко тишина. И след ресторанта, след чайното търсене на бар, 20 минути чакахме за to-go коктейли. В крайна сметка ги получихме. И стана време за място, на което щяхме да ходим като дискотека. Не знам, клуб. Не знам как да го кажа. Място се казва Разматас. Момински партита, ергенски партита не са позволени. На входа това ни беше казано твърде изрично. Искаха да си изхвърлим нещата, бяха супер агресивни, но както и да е, ние не се поддадохме на тези пострекаци. И влязохме в крайна сметка. Вътре има 5 зали с 5 различни стила музика и беше определено доста интересно. Също беше интересно, че примерно в 2 имаше супер малко хора, а в 4 вече положението беше едва дишам. Така че тук определено нощния живот е на мода. Снощи в ресторанта ни направи впечатление, че много хора идваха да вечерят в 11. Обикновено в България в 11 почват да те изпращат. Тук не е така и не е само през лятото, obviously. И сега съм си заседнала на руфтопчето на хотела Ibis Styles, ако не съм го снимала или качила някъде до момента. И снимам това видео, след малко слизам да пия кафе. Още дори не съм пила кафе, смятайте колко съм отдадена на влога. И днес предстоят разходки. Времето е мега горещо. Аз съм си облякла едно любимо сетче от вернисаж. И най-вероятно ще ми бъде горещо. Но всичко е точно. Определено това е място, на което бих дала повече време, по-дълъг престой. Така че със сигурност бихме се върнали отново в Барселона. Здравейте, приятелки! След кебапа е време за подаръци. Малко по-рано съм показала тази турбичка и в нея има изненади за моята господарка. И сега ще ви ги покажа. Ето това, тази тенишчица. И взех от един базар, който беше на крайбрежната улица. И още вчера се влюбих в нея и просто трябваше да я имам. Долу съм я взела правилния размер. Беше някъде към 15 евро, което е kinda окей. Тук в тази малка турбичка, в която не мога да отворя, съм взела една грижничка на Любен, защото той си има една, която ми бях подарила преди години и тя вече супер много е избеледняла, но той продължава да си я носи.
И затова реших, че е време да му взема новичка. И за него, разбира се, да има подарък. А тук има подарък на Тити от Леля и. Трябва да решим да го отворим без да скъсаме, защото след това ще ми пребие. Турбо сладко коте. Просто нямам коментар. Аз се бях влюбила в него още от вчера и много се впечатлих, че тя е купила точно това днес, защото е топ и 100% много ще му се зарадва. И това е. Аз сега ще влезем да се изкъпя и после трябва да се оправяме и да ходим на бар в 9 часа. Че вчера закъсняхме, трябва да съм на време. Ето имаме споти за Тити. О, приятелки, сън не сме спали. Буквално 3 или 4 часа. И трябваше да станем в 6, за да си хванем полета. И сега взимахме някакви подаръчета, други. И вече сме на гейтовете. Така че това беше 3 път. Светлината е ужасна. Това беше 3 път до Барселона. Не знам нещо полезно дали е имало. Оставила съм с нощи кадри от бара, в който бяхме. Rooftop, много готин. Коктейлите са топ. Така че, ако идвате в Барселона, must be. And off we go. Благодаря, че гледате.